Добре, готово е. Да направим фактуриране на поръчка без значение дали е създадена ръчно или от CloudCard. Така, сега, тази продажба... Говоря на фирма. Добре, продажбата... Дай да създадем сега една нова продажба. Мога ли да използвам някой от CloudCard, която е вляза и клиента ни продиктува устно по телефона, въпреки че няма пълнени юридически данни, но клиента по телефона казва, може ли фактурка да ми дадете? Може. От окомплектоване пак да отида. Така, Или има продажба. само един момент. Има два варианта. Единият е, ако вече сте окомплектовали продажбата и сте издали касов бон, тогава трябва да преобразуваме въпросния касов бон в фактура. Ако все още не сте я обработили, не сте я окомплектовали и няма издаден касов бон, тогава директно издаваме фактура към трето лице. Нека ги направим и двата, защото да ти кажа, често ми се случват и двата варианта. Звъни след 2-3 дена, може ли фактура за покупката? Добре, само виж от PNTS от списъка с продажби, да видим как се казваше клиента, на който създадохме, окомплектовахме продажбата. Цветан някой, Цветан Марков, да. Добре, тогава сега отвори меню финанси. Така, финанси. Издаване на фактури по касови бонове в първата колона пред последния ред. Това се използва, когато продажбата вече е окомплектована. Избери офиса. Избери клиента. А така, ако да, няма ли ми го намери? Няма да стане, не. Трябва да избереш клиента. Цветан Марков. И типа на данъчната сделка. Продажби. Сега натисни на лупата. Ето го касовия бон, който трябва да преобразуваме в фактура. Маркирай го и тук натискаш на бутона издаване фактура на трето лице. Тук ако дам, ще ми издаде на физическо, така ли? Добре. А ти искаш да е на фирма. И сега тук даваш на бутона създаване. Ако не е... На създаване, не. Дай на търсене да кажем, създаваме на кой? На 10X правим най-често, нали там? Така, добре, потвърди. Окей. Готово е. И само я печатате. Добре, ако клиента пита, може ли канцеларски материали, мога ли от тук някъде или не? Трябва да я отвориш за редактиране. Тук? Да. Тоест вече сме издали, всичко е готово и давам редактиране. Да, тук слагаш отметка на редове за печат. Горе. Да. Така. И тук отиваш на таб за принтиране. Даваш добави ред. И тук свободно творчество. Колкото реда искаш, каквито цени искаш, само че крайната цена на тези редове трябва да е същата като цената на фактурата, стойността на фактурата. Добре, аз обаче па я забравих, ама нищо разбрах откъде е. Добре, няма да го правим сега, но разбрах каква е идеята. Даваш отказ. Не бе, ние ще се пуснем, просто няма да е за канцеларски. Да, мога ли да я пусна без? Да, тя е създадена, откажи го, ти имаш вече фактурата. Това вече дадахме за редакция да пишем еди какво си. Да. Добре, а откъде аз не успях да разпечатам, мога ли да вляза от тук сега да разпечатам? Можеш от финанси приходи да я отвориш или от досието на продажбата. Ето я най-отгоре. Виждаш ли я? Да е от досието на продажбата. Влизам пак в продажби ли е или пак в продажби. Добре. И тук намирам... Но той всъщност не е този цветан, защото той е с минус. Долната ли трябва да е? Или не? Не. Не бе, ние търсиме 10 хикс бе цветан, ето го няма. Не, тя е продажбата на цветан. На 6-тия ред трябва да е. Добре. А ние тази всъщност аз имам чувство, че stornирахме вече, ама... Ами просто този касов бон сме избрали. Дай надолу да видя тази ли е. Не е тази. Тази ще е. Ред, Пак има Цветан Марков, ще е тази най-вероятно. Ето я. Ето е фактурата най-отдолу на 10 по. Така. И от тук си цъкам фактура, документът се генерира. Добре.
Така, сега да минем варианта, ако продажбата не е обработена. Отвори си някоя продажба, по която нищо не сме правили. Отвори от инфобутона. Така, и натисни на бутона фактура. Така, само тук да намеря къде е чекъра. Издай фактура на трето лице. 1 секунда. Тук има финансов документ към трето лице. Да. И тук пак избираш клиента от търсене. Vertex. Потвърди. Потвърди. На тази стъпка само потвърждаваш. Тук е Касълбон, добре. Да, то ще да е... Ама чакай, трябваше фактура да я издадем. Добре. Затвори го този прозорец и хвани някоя друга продажба. Кажем следващата 4665. Тя пък не знам дали не я продадохме ние вече. Не, отвори от инфобутона. Дай на фактура. Само, че ти в този случай ще трябва да редактираш продажбата. Единият вариант е, пак издаваш касов бон и после от онова меню за преобразуване на касов бон във фактура, или редактираш продажбата и казваш, че трябва да е с фактура. Тоест от тук давам редактиране. Да. И тук давам фактура. Да, и потвърди. Има тук я фактурирахме на Калчев, а не на... Не сме я фактурирали още никъде. Натисни на бутона фактура. Фактура, сега давам... Да. И избираш клиент. Даде да създаваш нов клиент. Ще създаваш. Създавам ли го сега? Добре. Значи ще избирам, че да не си губя времето. Vertex, така, добре. И дай потвърди. Ето сега вече, като потвърди, ще ти създаде фактура на Vertex. Тук също мога да дам редове за печат и принтиране и да си правя и така. Да. Добре, сумата, добре, то всъщност пък няма така. Добре, потвърди. Да. Това е. А може ли, понеже имаме и доставка и продажба на сега Vertex, как да принтирам? Да, тя излезна. Добре. да направим прихващане? Той е извън... Да, може, ако те ви издават на вас фактури, Ние май направихме. може да се пусне протокол за прихващане. Я натисни отдолу на бутона плащане. Тук. Така, ето ги отгоре приходните документи, ето го отдолу разходния. Приходния е за 49, разходната фактура е за 55,20. Може да направите прихващане. 255. Аха, да. Това касов бон на какво пак ли на тях е издаден или не? Да, ние преди малко го издадохме. Дет не го довършихме, да. И сега какво правя? Потвърди. Да, и това ще закрие приходната фактура и ще остави остатък за плащане там 10 лева по разходната фактура. Как изглежда това прихващане, което трябва все пак да го изпратим и на контрагента от среща? Някакъв документ вади ли? Мисля, че може да разпечатате. Затворете го този прозорец. И този. Да. И този. И сега натисни на финанси, протоколи за прихващане. Ето го. Отвори го от инфобутона. Баси му си готин. Оригинал. Само не пише, че е протокол за прихващане, ама да кажем, прихванати вземания, прихванати задължения. Макар, че общо прихванати 49, няма нещо, какво остава към коя и така. Не, няма. Няма значение, те ти кажа, че сумата прихваната е 49 лева по този. Добре, иначе и това го спираме като запис.